Преди време при мен дойде една жена. Усмихваше се, но очите й казваха друго. Каза ми тихо: не знам какво се случи, някога беше истинска любов, а сега се страхувам да говоря, за да не го ядосам. Беше изгубила себе си в опит да запази връзката. Живееше с вина, напрежение и усещането, че никога не е достатъчна. Започнахме с баховите есенции, за да освободим страха и от болката. След това с квантовите практики върнахме енергията и силата й. Днес тя е различна, стои уверено, усмихва се истински и казва: научих се да избирам себе си. Ако и ти се разпознаваш в тази история, знай, че има изход. Промяната започва, когато спреш да мълчиш пред себе си. Аз съм Росица Атанасова, холистичен консултант и бахов терапевт. Помагам на хората да се върнат към себе си с любов, уважение и вътрешна сила. Ако тази информация те е докоснала, ме последвай.